Какво правиш, бе? Не! О! Не! Ти си умре! Не, попако! Се обадиха полицайите! Не! Спокойно, бе! Ай, дълъг тунел, май не си видя ли колата, бе? Видях я, бе! Се обадят на куките! Не! Ай си, бе! Дай надолу, бе, човек! Не, бе, моля се! Дай надолу! Дай надолу, бе! Дай! Ай, ти пидераси си, бе, човек! Ай, пристани, бе, попако! Рахит, пристани, бе! Не, пидерас, слизам, пидерас просто! Не, слизам, махай се! Махай се, бе! Не, попак! Не, бе! Не, пидерас! Щупихме, попак! Не, бе, пидерас! Махай се, пидерас, слизам! Не, нищо, бе, не са тук полицая, ще щупим, бе! Спокойно, бе! Не издържам, не! Не! Не, моля се, не! Не, попако, моля те! Мръсен, пидерас! Не, попако, ще ударим някой! Няма спокойно, бе! Не, моля те! Разкара, бе, купене! Не, спри! Спри, не, гледай го, бе! Не, попак! Не, спри, бе! Качалка! Не! Спирай, моля те, да слезам! Не, да слезам, попак! Искам да слезам! Спирай! Качи се нещо. Спирай там, не знае! Махни се, да, сигурно колата изчезна. Закачай го, ай! Закачай го, сприм